Хора, бабата иска да ме пребие. Сега тискаме, таклякаме и под леглото и гличнахме бабата. Много е грозна, признавам се, има много грозни очи. Вижте колко грозни зъби има. Искаш ли да видиш какво ми е? Искаш ли да видиш какво ми е? Искаш ли да видиш какво ми е? Падай! Падай! Здравейте хора, дайте преди нещо бъдете с канала ми, започваме. Днес ще ви показвам гличове. Аз лично знам малко ли гличове, но това е какво да ви кажа. Така, започваме. Нито един път не съм минала тази игра. Ако сега с гличовете аз мина тази игра, ще бъде уникално. Така. Нищо няма да правя на бабата, защото тя ми трябва. Лично ми изглежда по-стара от наси баба. Да, мисля, че е майка на нея. Искам да избягам от вратата. От вратата или с колата да избягам. Ама тя не е минала от тук. Как ти съобща? Видяхте ли, че тя не е минала от тук? Как се чува оттам? Как изобщо? Отварям ли? Ах, ти скапана баба. Нали толкова що беше там? Махай се, бе. Изчезвай. Махай се. Сега отварям. Отиваме право надолу. И това е какво да ви кажа. Не искам да избягам от тук. И затова просто измислих да отида при те. Скапана баба. Това не знам за какво е. Ама пак и с. Не ме интересува. Така. Така. Опа. Видяме. Бабте, не ми слагай там. Ще те убия, разбираш ли? Моля, не ми слагай там капан. Не ми слагай там капан. Не ми... Добре. Така. Изчакваме да се махне. Така.
е за колата. Хора, това не са моите стъпки. Това не са моите стъпки. Майче идва. Май. Какво е това? Това е за онвата. Отвънка. Кога изобщо си дошла? Чак тук. Кога? Кога? Кога си дошла? Тук. След малко ще видим какво имам на шапката в колата. Колко батерия имам? Имам батерия, така. Искам да ви кажа нещо. Аз играх половин час. Половин час. Видях, че стана тъпо. Просто тя накрая ме уби. Бях на ето толкова мъничко, за да спечеля. Но обаче това е. Не мога да разбера за какво са ми тези ключове, които не знам как да ги ползвам. Не знам кое е, за къде е. Оф, така. Хора! Не мога да разбера. Сега направих ли шум? Не направих ли шум? За това, което се мъча, но вижте как се мъча с тази баба. Вижте. Вижте каква е тиня студио заради това. Да играе тази игра. Мерише, тъпо е. Вижте колко е грозно. 2 часа, 3 часа аз седя и играя. Не заслужавам ни един лайк. И да се обърнете с канала ми. Айде. И да напишете в коментар каква игра друга да играя. Искате ли да играя част 2 на тази игра? И как да кръстиме бабата. Do you want to play hide and seek? Не знам къде. Найдва. Да, тук е на май. Тук е. Хора, пишете в коментарите. Кой е ключът за къде? Аз не знам за кой е ключът за къде. Уф. Така. Да си ходя ли? Да си ходя ли, хора? Май ще си отида. Така. Отварям. Страх ме. Ако ме фане? Ма тя къде ходи? Май някъде тук. Хора, рискувам. На 3. 1, 2, 3. Ма тя идва. Какво направих? Какво направих? Какво направих? И чакайте, таман, тъкмо ще дойде, ще си отиде и аз ще изчакам много мъничко и ще си тръгна. Така.
Май го направих така. Като някоя вещица е. Така, отиде нагоре. Така. I see you. Сложи ми капан. Вижте, вижте сега, вижте! Тя какво прави с мен сега? Какво прави с мен? See you. Знам, че ме гледаш. Омага. Дистанционното е тук. Хора, ще мога да я правя. Така. Do you want to play hide and seek? Тя е някъде тук. Хора, ще ми трябва пушката, за да взема това черепли. Хора! Добре. Искам да взема ето това. Виждате ли? Ето това. Ще ми трябва пушката. Здравей! Как си? Какво правиш тук? Така. Хора! Така, не сме върви. Тук е само меченцето. Добре. Така. Откъде да я знам, че ме чака през стълбите? Твърди ден. Така. Така. Спокойно. Нищо няма да стане. Успокой се. Имам още 3 дни или колко?
Скъпана баба! I see you. Като някоя кокошка си. Бягай. Разбрахме, че не е нужно да имаме ваза, за да я таковаме тази баба, да я гличнеме. Аз буквално бях ето тук, по средата. И направих така. И стана просто. Извинявайте. Аз в момента съм клетнала. Но ми... Така. Чао, чао, бабче, грозни зъби. Така. Такива нещо. Нищо няма като винаги. Да. Скъпна баба си ти. Така, взимаме това. И направиме. Виждаме къде близки. Пак. Тук има ключ! Но за какво не знам. Май за колата, не знам. Ето пак ми падна. Така се тая. Но ще опитам се пак тук. Но знам, че не е за тук, ама е за колата някъде там. Така. Този ключ не ми трябва. А това за какво е? Има ли нещо? Не. Може би за да се пали колата. Не знам за какво е. Този ключ. За тук? Не. Тук. А, да, това беше там. Забравих къде. Така се случва. Тук знам, че ни трябва другата баба. Това не знам за какво ще го служи. Например, тук. Окей, това за колата е май. Ще видим. Тези неща ще ги оставям ето тук. Например, ключовете, които ми трябват. Ще ги оставя там. Ще знам за какво са ми. Нямам да сбирам. Заради глича, които направих. Извинявай. Исках да ви бъде забавно, да се смеете, но... Искам да мина тази игра. Искам да я мина. Ще направя така, за да бъде и на вас забавно. Така. Като някакво зомби. И все пак мило. Ето помагам. Хора, ще чакам и ще видите на какво прави тази баба. Знаете какво? Не това е за колата. Така. После тук искам да ми оставиш ключа. Чуваш ли? Ще ти помогна. Даже ще ти помогна. И да те извадя дори. Даже ще ти помогна да отидеш там, да ми оставиш ключа за шахтата. Ако има нещо важно там. Ето така. Даже ще помагам. Оставям. Чао.
искам да запомните очите й. Какви са. И после май ще станат червени. Това е картата ми трябва там. Така. Ще отида там, където е къщата на онази баба. За да взема онова. Окей. Отиваме горе. При къщата на онази баба. За да вземеме... Искам да отида бързо. Не ме интересува това. Искам да отида бързо. Това е дистанционното. Искам да отида да видя. Няма. Пак не успя. Добре. Мерси, бабче. Този ключ поне знам за какво е. Не ми се отива сега при оная. При бабови паяк. Искам да измислиме имена за баба Грани. Аз сега така ще ви викам. За Грани, за тази баба, и за паяка, и за онази, която сложиме меченце. Тук какво има? Не знам с какво е този ключ, нямам да убивам. Така. Мерси. И отивам. Исках да взема онова, да ви бъде смешно от такова, ама това е хора, какво да направя. Извинявайте. Обещавам другия път аз ще... ще бъда наистина без гличове. Така. Тук има нещо. Това ми трябва. Оф! Това знам за какво е. Това знам за какво е. Така е на 3. 1, 2, 3. Окей. Това не знам за какво е този ключ. Не е за тук, защото знам, че не е за тук. Да. Аз как така не ги... Добре, ще малко ще дойде да взема. Ще погледна първо за какво е този ключ. Дали е за тук? А дали е за вратата? Не знам, хора. Не знам. Ето тук ще го оставя. Не! Май знам за къде. Ама май не е за къде. Или аз отворих. Да. Да, багажника съм го отворила. Тук? Не.
Ръчката къде беше? Ръчката. Дистанционното. Дали ще ми трябва за тук? Не знам. Но все пак ще го взема, чакай малко. Трябва да отида да взема унази ръчка за... Много имам работа, много. Трябва ми отверката. Много неща ми трябват. Така. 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 Отиваме долу. Тук нещо не е. Знаете ли какво? Тук имаме само спрей. Искате дали да отидеме? Да напръскаме малко бабата, за да... Защото мирише малко грозно. Защото е стъкната и нищо не може да направиме. Нищо. Това е тъпо. Тъпото е, че гличнахме. Трябва да се убиеме, за да оправят тази каша. Но не. Когато ми потрябва, тогава ще направя. Накрая, между другото. Накрая. Да, накрая. Накрая ще направим всички пранкове, така че станете до края на видеото. Къде беше ръчката? Ето тук беше. Така. Взимам. Махам се. Отиваме горе. Падаме. Така, така. Отиваме тук. Оп, така. Отиваме тук. Окей, вече няма. Така, оп. И чакаме да се появи чука. Защото аз направих бабата гличната. Хора, какво е това? Каква е тази тъпотия? Това е капаката. Това е капакът. Това го знам, защото... Няма да разкажа това. Не знам, че това е капакът за колата, но като видях, че... Ето така, вижте. Вижте, нали има това? Ето тук. Виждате ли? Не мога да... Ето тук. Има. И баща ми един път направи глава на колата. И аз помня от тогава всичко. Всичките части. Така, къде беше сега? Ето тук беше. Това е главата на двигателя. Двигател. Ще го сложим сега. Аз не знаех, че това е... Наистина не знаех. Ето така. Оп. Айде. Така, това сега ще ми трябва. Взема щитички. Да, точно така направи баща ми. Да, точно така беше. Да. Горе. Ще успея ли да избягаме с колата? Не знам. Така. Този много ми е познат. Май беше за колата, за да запали. Ще видим. Така. Това е сещ. Така. Отиваме. Ще направя ето така. Оп.
Хора. Май съм готова с колата. Хора, казвам честно. Казвам ми честно. Без майтап. Това много малко знам от YouTube. И другото беше баща ми, който направи двигателя на колата. Така че да, хора, това е много. Трябва да помните, за да правите някои неща. Това е хубавото. Айде, ще отидем тук. Ама чакайте. Ще взема първо това, за да отиваме направо пред колата. Ключът. И ще ми трябва някой друг. Опа. Така. Ще костите. Нищо! Възможно е да съм... Не съм нищо. Добре. Хора. При този парк. Много. Искате ли да го видите? Бабопая! Не се отива там. Окей, няма се жужжава, ще дивам тук. Ама пушката няма да бъде. Оп. Така. Така. Това е отворено. Май точно за това е. Трябва да намеря бензина. Май за... Ето тук долу. Май за това е. Ще ми трябва да отвориме това. За отверката да гръмнем. Тук минала ли съм? Минала съм. Оттам взех ли чиста за пушката? Не знам дали съм го взела. Май не съм го взела. Не съм го взела. Да. Колко време играе? Половин час. Още една пътна. Това тук що беше за гличове. Така че да, не искам да кажа. За това какво да бъде интересно. Не знам за какво да бъде интересно. Трябват ми ключове. Тук ми трябва много неща. Чукът ми трябва, не знам какво да намеря. Чукът. Не мога ли да пробвам отново? Или са го махнем? Не знам. Не. Не и не и не. Не. Става ход. Какво да кажа? Хора, май ще трябва да отида
при баба Паяк. Не знам. Не, ще ти да тъм да потърся сега някои неща. Не знам да там. Случайно съм младла. Ще трябва да нещо. Так, какво е това? Бензина нямам. Бензина. Отверката не мога да я взема, защото нямам. Хора, аз изпробвах ли оси ключ там? Не! Може би е за там? Тези два ключа не съм ги пробвала там, май. Отиваме. Така, на 3, 1, 2, 3. Не. Ще отида да видя какъв ключ. Не, това беше за ума. Помня, че този беше да запаля колата. Много добре помня, че това беше да запалиш колата. Помня много добре. Ще ти сега. Да сваля отвърката, командка. Не, сериозно ли? Пара за първи път взимам това. Вижте колко е готино. Охо. Взимам те и си пея. Много добре си пея. И си казвам колко е лесно живота. Така. Така. Това е ключът май за сейф. Май за сейфа е. Да. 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 Ще мълча. Ще мълча. Къде ми трябваше този език? Върках се вече. Горе ми трябваше при вратата. Трябваше ми тук. Така. Другата къде ми трябваше? Другата не. И ми трябваше. Хорачкот май пак го няма. Така. Май ще трябва да освободя бабата. Защото хора... Трябва да отида горе. Защото маслото го няма. Маслото. Вижте къде ми е маслото. Вижте.
там имам нещо. А тук пък може пък имам нещо важно. Хора, хащат много. Пред това мога да... Окей. Отивам да освободя да баба. Хора. Ще изръба. Добре, това тук. Да. Исках накрая, но ми трябва бензина. Така. Много ми е тъжно. Отиваме горе сега. Знаете ли какво? Не съм очаквала да бъде там. Четвърти ден ли? Още 2 дена. Хора. Така. Чо, лека нощ, бабо. Лека нощ. Така. Знам, че не трябваше, ама... Окей. Така. Тягам горе. Ще те чекам, бабче. Тя. Обичам те, бабо. Така. Базикам се, мразя тази баба. Че всички знаем, че това е просто игра. Изчаквам я. Така. Хайде. Копра. I see you. Трябва ми друг предмет. Не, шибаното чучу не съм... Приятели. Няма го шибане ключа.
Няма го шибан. Аз по ключ. Хора, отчаяна съм. Отчаяна съм. Още един ден и ще умра. Още един ден и ще умра! Така. Не мога да избягам. Ще ги направя с мен. Хора, какво мога да ви кажа? Така. Обичам те! Айде. Може да си взема стрелата. Така. Отиваме си надолу. Отиваме си. Обърках се. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Отиваме си надолу. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ако още един път ми глътне стрелата, ще се самоубия.
Тази баба е малко тъпа. Искаш ли да видиш какво ми е? Искаш ли да видиш какво ми е? Искаш ли да видиш какво ми е? Падай! Падай! Ха-ха! Тъпачка. Хора, отчаяна съм. Ела да ти направя една сладка баня. Видяхте ли току-що? Видяхте ли? Али баба, колко си? Може ли да ми хвърлиш от тук? Сериозно ли ще ме хвърли от тук? Сериозно ли ще ме хвърли от тук? Не, не,